Здравейте, потребители от VBOX и YouTube. Аз не съм опнат. Holy shit. Извинете. Добре, ние се върнахме. Тук сме Некокопай с 306, аз съм Скадакит РС. Ще колко яко скинче си имам. То вече не се накара да виждам състои. Покажи моето скин. Паяк. Паяк. Спайдермен. Ти скъде съм дърво, аз съм взел тебе на дърво. И както виждате, на мен ми лаги. А на мен не. Аз ще снимам клип. Аз го качам в YouTube, пък той... Това VBOX. Да. Смятам да се направим TV. TV. Давай TV, да. Аре, иди, овца. Някой честит? Да, честиха ми. Но... Стана бе, дъртак. На 13. О, дъртак. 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 Дай той става на 13. Падам! Валя, представи си. Дъртак. Ау! Дъртак. Дъртак. Калвач. Дъртак. Калвач. Дъртак. Ябълка! Дъртак. Днеска съм рожденник и вече си имам ябълка. Тя че много ми лаги заради клипа. Да. Дъртак съм. Какво? Каза майка ми, че аз не чух. От утре трябва да си малко по-мен и по-малко. Ами не обещавам. Беше тук, ама въобще не обещавам, нищо не обещавам аз, бе. Ай, тук горе да си направим къщичка. Къде? Тук горе, в тази планина. Виж къде съм. Видяхте? Виж който споделям. Има моя бенч, ето. Ето моя бенч. Случи го. Арди, ко ми заби? Вътре в камънка ли ще правим къщата? Аз имах идея, една идея, значи ще ми казваш. И двамата с него се надяваме да се гледат тези клипове много. Какво се надяваме? Този клип да гледат клиповете много. Да. Оф, дано наистина. Както ми ги гледат моите. По 22. По 20. Да. Дай печка, че нямам бут. Дай камък. Извинявай. Исках да видя дали е включено това. Дай камък. Ти ще ни къщата тук. И ти прави в момента. Защото на мен след малко ще ми свърши кирката, ама ади, карай. Ще направим на един доверен профил, той се регистрира в YouTube. Така както казах, клан. Thank you. Малко изхъпя на мади. Ето тук го е.
4 куба. 3 и 4. Толкова. Дай кирка. Няма да свършим кирката. Виж, като почна с каменната кирка и че не ми лаги. Абе, вземи си подаръка, бе. Чакай, му да копам, бе. Бутам ти го ти не го взема. Нещо коя удобна къща. Ето. Изпече дърво. Нямам, ти на чупи. Не знам откъде. Някъде отвън трябва да има според мен. Господи, го той. Рос научи ли? Моля, те си после. И как после, бе? После снимам клип. Кога? Снимам клип! Снимал клип. Като дойдеш, то не го научи. И имам подарък си за клип. Като дойдеш, учиш, то не научи. Научих. Какво научи? Някъде. Какво научи? Циганен. Научил. И играй, ич и за тропа. Да стане, да почне, да уча, да после. Май баща ми провали клипа. Дали? Ще видим. Голямото търсене. Къде си? Много надалеч. Аз тук хиляди пържоли. Аз намерих тикви. Браво. Тя ги взима. Аз имам 8 пържоли. Търся дървета и вериш на мен. Аз тук съм насял пред нашата къща. Лаги. Заби ми. One shovel and 2 stone sword. Отиваме да чуем тикви. Къде главата ти? Петля. Нямам. Де се? Нямам. Престани. Яйца. Пък аз тук си бия проси с шавала, човек. Значи като чупиш неща с шавала, той не се чупи. С какво? Състои бе с мотиката. И тук хиляди пържоли. Тук прасета колкото... Наскаш. Къде си? Аз се загубих. Портни са. Ще се опитам да се намеря. Да, видях. Като видях засетите дърва и ми стана ясно. Здраво си. Не си вкъщата. Ще му се да плеплес. Да се прави на плепелчия. Тя ми по кинсица и така правим сега. В тая страна правим същото. Ето трябва да поразширим. Човек чупя дърт с шавал. Той с мотиката. Да, става. Осветих къщата. Чоколад ли намери? Не бе, направи дърво. Дървени въглища. От дърво.